Здравейте, уважаеми зрители! Ето, че вече съм в любимите ми цветове, синьо, бяло и, разбира се, българския флаг. С тениска на разбойниците съм, а тук са едни от главните виновници Outlaws GG, именно най-добрият български отбор за сега в България по Counter-Strike Global Offensive. Вече са тук. Много се радвам да ви видя в студиото. Лъчо, Марио. Първо, дайте аз да си кажа точно какво са ми казали за вас. Отляво на мен, на вашите екрани, отляво точно така, е Лъчезар Енханс Лазаров, менеджер на CSGO отбора Outlaws, когато момчетата печелят първите си големи турнири, а именно ESL Southeastern Championship в Белград, Adria Masters Counter-Strike Championship League Season 5 и HLTV Xmas Cup 2016. До него, с невероятния, фамозния, неповторимия, магическия никнейм, Мажа и Газя, Марио Овчаров, маркетинг менеджер в Ultraplay, компанията, която създава отбора Outlaws в края на 2016 година. Марио има богат опит и познания в областта на електронните спортове, което го доказа в последните 15 минути, в които си говорихме. Следи, само ще ви кажа, че следи Hearthstone, Overwatch, League of Legends и CS на ниво, на което е завидно. Торин левел някъде там. Цели, като пряко работи за популяризирането на българската e-спорт сцена чрез развитието на Outlaws CSGO Академия. Тук бих казал аплодисменти, обаче все още нямаме платена публика, нито неплатена публика. Но скоро ще имаме и такава, защото ни предстои местене в голям офис. Какво обаче ви предстои на вас, ще разберем след броени секунди. Сега, ако може да видим едно видео. Ето това е, може би, момента, както гледах участието на отбора в BTV, разбрах, че това е бил момента, в който така, отбора се създава в пълния му смисъл на думата. Да. Дет се вика, първата победа, Лъчо ти беше там, аз бях там, видях ви, завидях ви, искрено, нали? Отсрамих сигурност, това е един от най-важните моменти в чакто. Те е така една от първите големи изяви на One сцена. Те се чувстват доста уверени, предпочитат да играят LAN, никога не се притесняват да са на сцената. И тази победа наистина беше така първата най-емблематична и голяма, която постави така едно начало и им помогна много да повдигнат самочувствието си, да гледат напред и да разберат, че, нали, това нещо ще претърпява само развитие нагоре и нагоре. Добре, нека ви върна тогава в средата на 2016-та. Когато нямаш шалто с GG, вие сте си... С какво сте се занимавали тогава? Лъчо, дай ти първо. Аз не работих тогава, точно в този момент. Тогава гледал си CS тогава или? Да. Гледаш си, действа си твоите неща, въобще не си имал представа, че бъдеш буквално след няколко месеца менеджер на CSGO отбор. Нямах идея. Нямаш идея. Преди средата на годината, да. Нямах. Значи ние сме доста, как ти спомена, доста богато в началото. Да. Доста отдавна се занимаваме с спорт, така дори бих казал, сме едни от пионерите в нашата индустрия. Като, нали, нашия бизнес е малко различен, свързан с залози, но това пак изцяло означава пълно следение на сцената, разбирането и анализиране на играта. Така че ние като организация сме били доста така involved в други e-спортни проекти, може би не косвено, като отбор, но сме били част от организации, които са подкрепили други отбори, сме ги спонсорирали. Както ти добре знаеш, преди 3 години ситуацията в световния CS въобще не беше такава. Нали? Такива турнири имаше веднъж, два пъти в годината, които са сериозни и наградните фондове, нали, 75 000 долара, тогава беше нечовешко. В момента, както знаеш, отборите не ходят на такива турнири. Да, в момента 50 000 долара е 2-2 турнира. Да, Tier 2, да. Дигнитъс може и да не дойдат. Да. И така, това нещо претърпя доста промени през времето. Ние никога не сме си смъквали полезрението от самата сцена и следението и във всичките и нива. Добре, как решихте да... Е така, дайте да си направим отбор. Първо, липсва ли някой от екипа, защото съм сигурен, че липсва? О, със сигурност. Outlaws е плотна. Ти видя хората в нашия офис. Да, така, доста че хора, е помежду другото. Помагал по всевъзможни начини. Значи, една от основните е как се случи, нали, ще бъда по-честен.
Случи се, че ние така се познаваме с хората, които организираха Game Evolution есента. Значи, виж, бързо да те предупредя, нямаш никакъв проблем да говориш каквото си искаш в нашия ефир. Именно. Ние обичаме всички, първото, и второто, нямаме никаква цензура. И тук мога да кажа любимото ми кисело мляко, кое и така нататък, и въобще да не ме бърка. Разбрах. И СЕМ мога само да ми пратят. Да, все пак сме в Twitch. Не. Да. След някой друга година в BTV вече може да не може. Да, там в BTV така, ще ми е и сложно. Общо, взето, идеята на този турнир за нас беше да се представим като фирма, че се интересуваме много от e-sport и предлагаме кариера и развитие на други хора, интересуващи се до, нали, зависи какво ниво, от различни аспекти на e-sport-а. Било то създаване на сайтове от нашия бранш, дизайн и, нали, такива по IT възможности, до чисто и просто аналитици на играта, които се чувстват уверени в познаването на отборите и самите игри. Така, когато решихме за концепцията на Game Evolution, която беше страхотна, нали, и тяхния approach тогава беше доста така към цялата държава и към всеки да има шанс да се изяви с тия, те проведаха Open Bracket. Open Bracket, вървящ 2 месеца, 8 Open Qualifier, което нали, до сега в България такова нещо не беше правил, за Hearthstone, за Лига и за CS. Следователно ние още в началото концепцията ни беше и казахме, че една от наградите, които ние ще представим, нали, е, че някои от отборите там ще завърши турнира с договор. С организация като нас. Един вид, ние преди това си бяхме решили, че ще бутаме в тая насока. Както знаеш, ни почават... Как се събуди? Събуди ли се въобще с тази идея или това го мислиш от много време? Ами, както ти казах, ние сме от 3 години и нещо в самия e-sport. И просто оттам са запали, нали, преди 3 години цялото това нещо, както казах, ние сме бутали други отбори, но може би сме решили това нещо да го вземем при нас и ние да се пробваме, не само като спонсор някакъв, а като изцяло като организация. Като структурата, доста време сме ги мислили нещата, не от днес за утре. Да. Мислили сме какви ще са ползите за нас, нали, трудно ли като фирма. Значи аз само да ти кажа, нали, ти много добре знаеш, че Gplay имаха отбор, не безизвестен за добро или за лошо. В момента имаме друг отбор по League of Legends. Преди това ще върна, имаше отбор на Innerfire, преди това Mania, през цялото това време имаше и Headshot BG. Ето аз примерно тук поздрави специално за Илян Кастело, който в най-трудните години на отбори в България, той даваше пари без да пита. Което за мен е голям респект за него. И ако трябва да седна да го питам него, да го питам Иляне, заслужаваш ли си цялото това нещо? Той винаги ще ми каже да. Въпреки че чисто математически никога няма да му излезе сметката, ама никога. Значи той трябва да прибави примерно 50-100 хиляди и така отгоре и да каже, може би ще е 0-0. Но, при вас как е? Не го мислим от тая гледна точка. Кефа цена няма да ти изреди доста турнири, които сме спечели, които са си за това ниво отбор доста така приличен награден фонд. Много добро портфолио, като за отбор на една година. Да, така че нашата цел не е това. Нашата цел е да го развием до максимално най-много. Нали? Колкото и да звучи, може би, нереалистично, ние се виждаме някъде в топа, след колкото време е нужно. Нали? Проблеми винаги има. Особено в игра като CS, там играчите са доста темпераментни. Самата игра изисква по-агресивно поведение и самият тип хора ти също си видял, че хората, които играят Лига, са доста различни от хората, които играят CS и трети са хората, които играят StarCraft. Нали? Да. И четвърти, където играят Overwatch. Нали? Абсолютно. Ей, там ще те бъзна, да знаеш. Може би CS е така са най... как да ти кажа? Добре, да върнем тогава лентата малко напреде. Случват се тия неща, решавате. И случва се Game Evolution. Как решихте отбора на WinFiction да го вземете? Нали, ние казахме, че един отбор ще получи награда и ще си тръгне с професионален договор от там. Знаехме, че МК ще присъстват. Нали? Да. Като ние, може би, малко при това сме си ги изолирали, защото по една или друга причина, те са си те, нали, си имат отбори, организации, не сме се целили към тях. Да. В никакъв случай. Тия момчета се появиха. Да, аз Спелан, лично... между другото, държа да отбележа всеки хайлайтва серия, Цецо, наистина страхотен играч. Мисля, две мнения няма. Говоря си с легенди на българския CS, почти всяка вечер, защото за добро или за лошо са ми приятели. И всеки, нали, гледа Цецо.
Обаче има едно момче в този отбор, който е причината и за мен това е Тедо. Спелана, първо, че е, играе най-трудната роля, убива, което е много трудно, когато си тая роля да убиваш. И третото, клъчва. Ами... три неща, които са супер вайтал да бъдеш тежък играч. Абсолютно съм съгласен с тези двамата, като дуо са доста... много неприятни. Но... зависят едни от... и стигнахте, видяхте Win Fiction, давате награда. Да, това беше един от отборите, който аз знаех. Нали? Те имаха един-два мача в HLT преди това, в тая формация. Да. Също имаха един от вашите ивенти игра. Да, мисля. Да. И там, нали, така вече се запознахме. Общо взето фаворитите бяха ясни пак от преди това. Ние бяхме там да гледаме. Така направени наистина впечатление още тогава, че имат силна карта. Нали, най-голямо впечатление направи това, че те биха МК. Да. В мача на сцената на и все още една от нашите най-силни карти – Трейн. Да. Доста така атрактивно, доста така за тях мотивиращо. И още от първия ден ние може би решихме, че знаем какво ще се случи, но си изчакахме и да видим и другите игри. И кога се появи Лъчо? Малко след това. След това Лъчо като част от нашата организация решим да го поканим и той да се да бъде така добър, Лъчо, как се почувства? Да ги търпи и да ги ами, за мен... аз ще кажа, примерно аз като бях менеджер на Gplay, един ден просто си джиткам CS там и спайката нещо ми пише, тъката, аре да правим, много искам, викам си, поне аз обичам CS-а, вие много добре вече сигурно сте го разбрали, малко повече отколкото трябва. За съжаление не съм толкова добър, че да мога да това нещо да го монетизирам. И си викам, бе, цяла работа за дистрибутор на хардуерни части и така нататък. Викам, тай, ще говоря с шефа, пък той е много зарибен като вас. И викам, тай да направим нещо. Той бе, сигурен ли си? И викам, бе, да, смисъл, защото знам, че CSR-ите, примерно аз преди това имах един много лош опит, заедно с Зудун, който беше във вашия отбор по Overwatch. Така, дадохме едни пари за един мезонет, не знам дали ви е разказвал, той, главно той ги даде парите, в който вкарахме уж петимата най-добри играчи тогава за България. За съжаление, първо липсата на нашия опит и може би липсата на тяхната мотивация доведе до един много лош резултат за един отбор, който получи нещо, за което аз бях сигурен, че ако се даде на CS отбор, ще ги изстреля в небето. И точно тогава си казаха, бе, тогава, нали, аз нямах парите да го направя това, ама сега, нали, с Иван може и да успея, нали, с Дом Брутар. Да. И в един момент, докато си го мисля, докато си го правя, и бам, ти си менеджер, те пазеха, че се косираха на СВЦ, аз бях малко като небрано лозе. Отивам там на СВЦ, гледам някакви хора, дето съм ги гледал само по стримовете, съм си мечтал да ги видя. Как беше при тебе? Ами при мен е много така, как да кажа, голяма изненада беше и за мен. Предложи ми го изпълнителен директор на фирмата на Ultraplay. Той е мой приятел. Да. И отначало дори не осъзнавах точно какво как ще казва? Представлява. Дари се казва. Да. Поздрав. Да, затова визирах, че липсва също важен човек. Да. Нали, освен и всички останали, които. Дори не осъзнавах точно какво ще представлява самата работа и така, но само. Накрая останах много доволен и се радвам, че избра мене. Много е вълнуващо да пътувам с отбора, да съм до тях, да се грижа за тях и така нататък. Нали? Ти на колко години си? 32. 32 години? От някои дни, да. Излизаш, искам ми отговориш имам, излизаш да пиеш бира. Може да не пиеш бира, бе. Пиеш фреш. Пия бира. С някое същество от женски пол. И си говорите, тя те харесва, ти я харесваш, ти вече почваш така, нали, хахо-хихи, и по едно време тя те пита, бе, ти с какво занимаваш? Ти кое казваш? Ми едно много дълго изречение първо и после обяснявам. Кажи го, моля ти се, това искам да взрива интернета са. Ами, не знам, примерно менеджер на e-sport отбор. И тя сигурно те гледа като бебе лампа. Това не е чак толкова дълго изречение, нали? Да. Но след това следват още, които обясняват. И тя така, спира но... да те слуша и казва. Не. Виждава ли си компютър? Да. Мене е много сложно. Изненадващо е колко много хора знаят за CS. В смисъл, е там, терористи. Това поколение, всеки е видял. Брат, сестра, се някакъв. Да. Всеки има някаква обща култура, нали? И като обясниш така с повече думи, човек успява да разбере точно каква ми е работата. Да. Не, си спорт. Но не всички разбират, нали? Но не всички, да. Добре. И стана менеджер, трудно ли? Защото аз знам, че е трудно, ама искам ти да го кажеш. Трудно е, да.
Трудно е, но не е чак толкова трудно, защото имам хора покрай мен, които винаги ми помагат. Не си сам. Да, и също имам момчета, нали, те са много разбират, нали, аз ги разбирам. Мога да кажа, че сме приятели с тях. Кой е най-трудният момент, който си имал като менеджер? Най-трудният момент... Е, така си казвал, е, брат, що заимам с тия пет? Мисля, не мога да се спомня точно за труден може момент. Може би в Лондон? В Лондон... Ето, Марио знае явно нещо, където... Ами там беше много... Не, те се изпоразболяха нещо. Да, точно това беше, да. Едното момче се разболя, от него друго, трето и аз и така. И... Това труден момент ли е? Не, ама да, шоков момент по-скоро. Беше доста натварящо, защото ни, се представяхме там на едно друго експо с нашата фирма. Те трябваше да играят пред много хора, постоянно имаше проблеми с конекцията. Това се случва на първия сезон на Hellcase. Да. Дисбаднаха първия мап заради дилей и беше просто много се демотивираха. Да, наистина това не е. Това беше наистина така един доста труден момент за тях. Добре, най-хубавия? Най-хубавия... До момента, може би като спечелихме ESL. Това за мен беше наистина, аз много се вълнувах през цялото време и изобщо... Аз влезнах, да. Сега тук ще помоля да едно видео ще тръгне. Първо да го видиме. Може. Той сега ще реагира видеоплеера. Бам-бам. It was like a roller coaster because you won the first map and then lost heavy on the second one. How did you came back? Голяма сцена, едното, другото и следващия момент виждам, нали, тази сцена и си казвам, не е това, където очаквах. Въобще бях изключил факта, че да, ето го, момента. Това е победата над отбора на Nexus. И аз влизам и такъв си викам, тия нашите машини играят тук и аз съм дошъл лига. Гледам. Какво става? И как да ти кажа, стана ми готино. За първи път, знаеш, че в CS-а играли сте двамата CS, знаеш, че там играчите много-много не се обичат. Уважението е едно изкуство, е изкуствено, приятелството е просто дума, няма никакво съдържание. И там са много сурови, малко викингски са отношенията. Докато се смее, мога да те убие. Да, много готина снимка и затова сега си поговорим в плащето. Да, определено, това е. Но, как да ти кажа, стана ми готино. Защото за първи път видях, че някой е гласувал доверие на млади момчета, без да пита. Явно ви обаче сте си направили качествено проучването, видяли сте за какво става въпрос. И ми стана много готино. И после като взехте и те изпечелихте, си викаме, бати, наистина, а за мен Nexus, викам, те ако бият Nexus, ще бият на финала. Те гърците там са две леви ръце, по принцип. На CS съм много зле. Полуфинала беше с Nexus. Да, полуфинала беше с Nexus. Да. Той това казва, че иска да каже, че... Бях сигурен, че ако бият Nexus, няма какво да стане на финала. Да. Така, бех сигурен за лигата, но това е друга тема. Добре, Марио, ми ти? Имаш любов към CS, ама като че ли така предварителните ни разговори, където се запознах с тебе, винаги съм усещал, че имаш голяма любов към Overwatch-а. Там какво се случи? Ами... С две-три думи. Там също бяхме впечатлени. По това време също, пак на Game Evolution, имаше момчета, които се завиха доста добре. Да. Същото време бяха поканени с учитайници. Първата инициатива на Blizzard по събиране на най-добрите хора от точки, да, с това гласуване, което са провели, да се отлъчи че национален отбор. Да. А то отбор, който се представяш там, беше, каже речи, 50-60% от националния. Да. Мен тогава ме заболя, защото Диги никой не беше гласувал за него, а той беше един от най-добрите. Но, it's my opinion. Хората, които тогава взехме, ти ги знаеш. Да, гордо. Нали, повечето от тях. Никола, Мистоган. Те тръгнаха доста силно, доста сериозно, всичко изглеждаше много добре. Mm-hmm. Дори би казал, по-добре с тях нямахме проблеми, по-малко проблеми имахме отколкото с тези отбора, но нещо не знам, в един момент ще се разделиха, явно нямаше как да го приемат те. На сериозно? Ами, нали, почти всеки от тях си имаше или работа, или университети, това му беше малко така вторично, много късно се събираха, някои дни въобще не се събираха изцяло, а то така не решихме, да, че нали, искаме да бутаме нещо голямо и сериозно, както сега. Долу е това се стабилизира и
решихме да прекратим да разделим. Там почти нямаме никакви успехи, някакви 5-6 мача. Добре, сега горе-долу нашите зрители им стана ясно как е започнало всичко, как върви в момента, но къде отивате? Ти спомена, че се виждате в топа и сега ще си поговорим там... много строго за нещо, което отдавна не се беше случило. Мисъл, може би преди е било по-лесно да играеш на ВЦГ, защото нали, цяла година се подготвяш за един турнир, участваш на него и имаш шанс. Сега има толкова много турнири, но разликата между тир 1 и тир 2 от тук до небето, а от тир 2 до тир 5 разликата е... Няма, в смисъл не мога да я опиша. Обаче, ето че Outlaw GG, разбойниците от България, бам, какво се случи, победиха отбора на МК тогава, сега вече са Империал, и победиха след това, ако не се лъжа, Vega. Vega Squadron, да, които победиха моя любим НИП. Тъй че аз затова ви харесвам още повече, отмъстихте и накрая някаква шведско-норвежка сборка за нещо такова. Която беше доста, доста интересна. Те сборки шведски и норвежки, там винаги е тегава работа. Мачо срещу Vega протече доста по-леко, отколкото следващия. Да. Та, класирахте се за затворената квалификация за ESL One Kill. Да. Ходил ли си някога на ESL One Kill? Не. Аз съм ходил само един път, то на първото издание. И беше... Ако трябва да го сравнявам сега е... Това е 2013-та първия да, кьол. Да, от тук до небето е разликата. Буквално. От тук до небето е разликата. Надявам се да отидеш да го видиш. Да, разбира се. Стискаме палци. Но как беше усещането? Вие бяхте ли някъде до момчетата? В TeamSpeak, в Discord, в нещо? Знаех, че трябва да... не ги притесняваме. Ние бяхме заедно помежду си в разни различни конфигурации. Кой къде е, но всичко сме гледали. След всеки матч имаме наша си група, в която хайпваме, се говори, нали, се радваме, подкрепяме ги, но гледаме между мачове да ни не е хубаво някой да дойде, нали, с някакво тъпо изказване може да им повлияеш много лошо. Така че всичко се запазва за след това. По време на мачовете единствено сме ги подкрепяли. Да, имаше доста близки ситуации. Като победихте Mortal Kombat, какво беше усещането? Ами, Лъчо, той е покер играч, той е железен. В смисъл там емоция няма. При тебе как беше? Аз скрещах доста. Крещава, да, и много се радвах. Там също беше, ако си огледал си, беше обрат. Върнахме се в матча, нали, обърнахме, което за нас, въпреки че е на наша карта, Трейн е много силна и е тяхна карта. Да. Мисъл... Ай, нека да не забравяме, че те имат много класни играчи, в смисъл Виктори Бъбъл идват директно от Тир 2 от Бордец. Викам, ааа, да стана Тир 2. Дример също е... За мен е един от най-добрите български играчи. Е железен. Няма какво, не си кривим душата. Да, не. За нас е мега постижение и винаги ще се радваме за този успех и за в бъдеще. Ако... Така по-нататък на самия финал просто беше усещането. Аз всъщност го гледах по вашия стрим, за да гледам българския чат, какво мислят българите, Янчо какво ще каже, дали? Да. Какви са нещата, а ти беше активен. И ситуацията на Спелан, при едно в 4, за мен това беше нещо, което обърна каруцата, така на български. И продължихме напред. Ако не беше този клъч, ние влизахме в резет при 14-12. И там вече почти, знаеш, никакъв шанс. Да. Аз точно това ще кажа. Едно на 4 на 4 хелт. Да, замисли се сега, понеже аз му обичам да влизам в някакви детайли за игрите. Не разбирам чак това играта, колкото ми се иска, но... Мисля, че няма нито един важен матч. Направих си труда да си ги превърта повечето матчове, които съм гледал важен Outlaws. Няма важен матч, в който Спелан да не е направил два клъча, от които единия е бил супер вайтал при обръщане. Няма такъв. Доста... Аз сега се сещам, дори на нашия на Let's Play Spring сега, когато случва се. Абсолютно. Да. Пък и пред родна публика е малко трики, да ти кажа. Така стана и на балканската, ако помниш. Да, наистина. Но това е друга тема. Но как да ти кажа, и тогава пак той беше причината да се обърне матча. За съжаление не беше достатъчно, нали, да се завърши в това време. В момента други... Постижение извън това е, че ние разгръщаме кръгозора си лично като контакти. Да. Много. Да. Говорим с много организации. По-рано ти споменах лично, сега вече бутваме нещото към още по-голямо ниво. Да.
Нали, известно е, че те са си назначени на, на заплати, да, на договори. Това е, това е истина ли? Да. В смисъл, това държа да се казва в ефир. Истина ли? Подпис, печат, нотариус, там всичко, какво трябва. Както ми, трябва, да. Да, един от първите отбори, нали така, да, подкрепен абсолютно по този начин. Глезли и... в Цилис. Моля? Глезли в Цилис. А, няма не... такова нещо. Вик, менеджер. Менеджера да кажеш, да. Не знам. Не, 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 са, не са. Точно. За възрастта си са зрели момчета. Да, все пак Роки е най-големия, който е, да, аз как съм 21. Се аз как се смял на коментара на ESL, всеки говори. И тия невероятни аутло, джиджи, те най-големия на 21 години, аз викам бате. Да, те... все пак Цецко е на 17. 17 няма, още не е пълнолетен даже. Разширени са кръгозора от контакти, както казах. Mm-hmm. Добавяме много важен менеджер, треньор, да, още един, който ще помага да лъчу и да, повече. Българин ли? Да. Българин е, да. Доста така. Може да го обявим ли? Не, да. Можем, да. С богат опит е в световната e-sport сцена. Да. Работил е за Dignitas, mm-hmm, за Метод дълги години. Да. Казва се Антон. Да. И той ще се включи с на, в, на, с, към нас тази седмица. Да, току-що дойде в България, беше в чужбина, да, момчето. Вече дойде, да, специално с това да се занимава. Връщаме го от чужбина. Той ще е човек, да, къде че гледа демота, че измисля смокове. Ако до някъде Тони... е в помощ, да, и той също доста така има, да, контакти. Ако Тони, ако ме гледаш, днеска съм видел, не чувам флаш от SK Gaming. Тия са учебник, разбираш ли? Учебник за Кълстон. Учебник за Кълстон. Да. Най-вероятно гледа, между другото. Да, най-вероятно. Само да го кажа, поне вие сте зарибени, седи на дърво, пазат бе бомба на Кълстон. Уния ръшват. Сцена. Да, в сцена, ама те са семибай. Или бяха в обай, ще излъжа, няма значение. Това говориш Фелпс... днеска срещу да, нарко. Да. Гледа го, да. Фелпс е горе на дърво, смолква си 5 секунди преди те да го запалят, защото той знае, че го запалят. Това е едното на ръка, а другото е където си фърля флаш в ръбчето на, на самото въртящо. Флаша попва и той скача с него и ги набива. Аз съм е така, викам, окей, тия, и аз си мисля, че игра CS, ама не игра. Да, да. Е, там нещата са доста. То поп флаш е извън земе. Който иска да, да пази Б и да е Супер Америка, все повече да ще се развиват тия неща. Аз съм впечатлен. Да, както днеска повратния момент в този матч беше, mm-hmm, когато... Ефер като ги на... Когато успя намаза, да, да си направи ротацията, да? Конфиг. Той уби трима човека. Сложи си мерника на главата му или го уби с три патрона и да револва. Ама понякога CSGO е тъпа игра, нали знаеш? Абсолютно. И исках да кажа, че в момента тренираме с доста големи имена. Днеска, uh-huh, докато си, да, говорим в момента, играем с MVS 2 карти, с Na'Vi 2 карти. Супер. Да. Играхме с новия Dignitas, Makelele, да, Fox. Как определяте стила на Outlaws? По-типичен CIS отбор или нещо микс вече между шведско да тичаш да даваш глави? Типичен CIS имаш преди силен T-сайт. Силен T-сайт, силна тактика, ми... супер слоу рундове. Не. Не, по-скоро целим по-динамични отиграния, ръшове, така, ако, добри разделения, да, разчитаме да ги, доста на върхване. На някой отбор, на кой би ги приличил? А, е така принуждавам те. На фейс. На фейс? На фейс. Добре, супер. Смисъл, имаме стабилен IGL, mm-hmm, добър worker, mm-hmm, добър опър. Да. И Нико. И... кой е Нико? Рокинг ли трябва да е? Може би... В момента не знам, не мога да кажа. Не можеш. Е... По, ама, ама горе-долу да кажа, да си го представим. Добре. И от тук нататък до, до мейджора. Някой ами... ден. На, искрено. Ма добре ще изглеждат лепенките. Аутолс. На мейджора, нали? Да. Ами добре, благодаря ви за гостуването и за това, че си поговорихме за Аутолс. Ще ви помоля обаче да останете след краткото видео, защото все пак трябва да си говорим за нещата и от международни цеси.